Ну, это не разберешь. Ну, педиатр же тоже да. Коефициент Уоллоуикс. Размерът на дрехите на коня.
из 440 милиона на 5812 потенциални секс партньорки. Шегуваш се. Аз съм сериозен инженер. С математика ти секса не се шегуваш. Какво чакаме да сваляме маски? Прав си, спонтанния четвъртък всичко е възможно. Бързо към клубовете с готини жени. Идваме, да печето дъщерите се и ще чукаме и ще бягаме. Или ще хапнем и ще отидем в магазина за комикс. И така, става. Но в следващия спонтанен четвъртък е имаме на бар. Категорично. Чукани, момичета, радо ли късно ще дойдем за вас. Чакай тези да се изпържат тогава. Мисля, че решително. Видео игри съвсем общо описание за това, което сме планирали. Класическата игра от 80-та година, Зорг. Стара бета версия. О, Зорг. Приятно прекарване. Благодаря. До скоро. До скоро, Кир. Става. Заведи ме на бар с жени. Наистина, да. Добре. Чакай само да си сваля бельот. Защо? Ако ми излезе късметът, да не ме хванат по гащи, саква мен. Ти? Да вървим. Какво? Тук, Саша. Моля те, не е нужно. Убих някого тази сутрин. Какво правихте там? Това може би е последният ти шанс. Люба и Шламезън. Гадно. На мацата ще дадем. Пазители на времето се завръща на 9 януари от 22 часа по Фокс. А сега и Орео Birthday Party. Опитай го и ти. Същия хотел, същата цена. Не, има много различни цени в интернет. Трибако мигновено ги сравнява, за да намери идеалния за вас хотел на най-добрата цена. Хотел? Трибако. Понякога истинските желания са по-силни от теб. Като това да гледаш Шампионска лига, Серия А, Ла лига и Висша лига на впечатляващ 50-инчов телевизор Samsung. Вземи го с пакет телевизия и интернет от А1 за 29,99 на месец. Само поискай А1. Купува, защото с кредитна карта MasterCard от ЦКБ има 4 месеца без лихва. И ти така плащаш, когато искаш. Да, само. Да. Новата година идва с гръм и блясък, ниски цени. Е, по-нашето. Посрещайте шоколадови бомбони Линдор. Само за 7,42 литра Пепси Мелинда или 7,42% Чулнашто не е сигурно. 1,29. Кайфан. Два земи за има повече. Гауди несъмнено е бил визионер с поглед отправен към бъдещето. През 2026-та най-високата църква в света ще бъде завършена. Саграда Фамилия е огромна строителна лаборатория. Сигурни сме, че ще приключим до 2026-та. След 136 години мечтата на визионера се сбъдва. Изпълняваме желанието на Гауди и поемаме предизвикателството му към поколението. Мега структури. Саграда Фамилия. Тази вечер от 21.55 по National Geographic. Това е опасен бизнес. Игра без твърди правила. И в тази игра загубата не е вариант. Под наблюдение от понеделник до петък от 23.50 по Fox. Това е горещо. Господа, съдбата не чака. Ще има.
източноевропейска мадам Аргола и няма да направиш нищо. Моля те, Боже. Нека се получи. Джин, засрами се. Вече ме видя. Сега на мой ред не те видя. Съблича се. Го? Бавно. Пати! Не пак. Американски пай. Понеделник. От 22 часа. По Фокс. На работа. Революцията няма да започне сама. Имаме много врагове. Някои мутанти все още вярват в провалилата се във времето мечта на X-Men. Да живеем с тези, които ни пази. Ние ще променим света. Необикновените се завръща на 10 януари от 22 часа. Ама тези са толкова гадни. Как ги ядеш? Списък. Сезон 2. Очаквайте този понеделник от 21 часа. По Фокс. Може ли един скъртелев с четвърче, моля? Не, не може. Защо? Няма да се вдя до мъж, който пие скъртелев с четвърче. Добре. Тогава си коледово матери. Ак, сгреши, съжалявам. Дай, че не мога да разговарям жени, ако не се напие като индиец на Дивали. Има много банда, които може да се коледаш с катерекс и шоколадово матери. Доби било без тесно, да се дам дама жени. А, ясно. Едно бренди Александър. Е, тримата мускетари се редуцираха до дует. Няма ли да се говори някоя? О, не! Първи ще изчакаме адвокатите и спортистите да разпръстат старото, после ще се насочим към най-слабите и най-старите. Това ли е системата? Това е системата ми. Ай, мърнеш жена с куча водач, тя е за мен. Няма нищо лошо. Това, че капитан Клин дойде на откриването на изложбата ти. Да, понедеше опипал всички сирена. Знаеш ли, все още е рано. Искаш ли да влезеш да пием по кафе? О, не е ли малко късно за кафе? Боже, за теб кафе, значи кафе. Колко ми е? Ела, ама имам безкофиново. О, чудесно! Стилър! Той мисля, че чувам гласът ти. Може ли за момент? Да, разбира се. Шелдън, малко сме заети. Какво ще правите? Да пием кафе. Не е ли късно за кафе? Не, тя има безкофино. О. Ще вляза да го потърся. Казвай, прекарах 3 часа в интернет. Спорове за Бахман. Въздай се от помощта. А, да. Има големите фанари. Каква е тема? Ако се окаже, че Батман е умрял безвъзвратно, логичният му наследник е оригиналният Робин Дик Грейтън, нали? О, Шелдън, боя се, че е много грешно.